Започва страстната седмица. Църквата определя всеки ден от нея като велик или свят и със специални богослужения отбелязва пъти на Христос към Голгота, Страданията, кръстната смърт и погребението му. В началото на страстната седмица в храмовете обичайно се слага черна завеса на царските двери, а иконите на богородица Исус Христос на места се покриват с черно платно. Страстната седмица има запазено място и в българския обреден календар. Най-почитаният ритуал, свързан с нея, е боедисването на яйцата един от символите на празника. Според народната традиция, то се прави преди изгрев слънце на Велики Четвъртък. С първото яйце, задължително червено, се натъркват бузите и чалата на децата за здраве. В този ден се замесва и тестото за традиционните великденски козунаци. Който не успее да боери са яйцата в четвъртък, може да го направи и в събота. Тази година църковните празници около великден ще бъдат отбелязвани различно от обичайното заради ограничителните мерки срещу разпространението на коронавируса в България. По настояване на светия Сина от църквите ще останат отворени и в тях ще се провеждат служби, но влизането трябва да става при спазване на строги правила. Мирените трябва да спазват дистанция от 2 метра и да носят маски. Властите призоваха хората да избягват ходенето в храмовете, освен ако не е крайно необходимо.